Михайлов, Константин, София, Софикани. Айде, Хани. София, Константин, Хани. И Екатерина. Айде. Добре дошли, гости мили, нашата покана уважили. Послушайте нашите стихове и песни, погледайте танците ни чудесни. Поздравите нека са от нас, аплодисментите от вас. Ще ви представим едни различни наглед боболечета, червени и жълти цветни елечета. И една малка гасеничка с усмивка мила, които заедно пред вас ще разкрият една пеперудена цветна магия. Бабо маха кукела с голямата метла, облаците измети, слънците да заблести. Пак да разцъфтят цветята, да играят вън децата, здрави, весели, засмени, смартаничките червени.
случило. Aleni na toczki
който вдига ужасен шум. Мила и поздравила. Привет, аз съм Касеничка, а вие потете, кой сте, кажете? Защо втикате влява такава? Аз съм Брамбаран, хей малката, а на тебе нещо ти става, на лица и рок от гълсава. И Касеничката вървяла, за тревичките надзъртала и спяла, но дето внезапно спряла. Защото видяла да лежат на цветята златни девойки с гърнеца в ръката. Към тях приближила, с усмивка мила и поздравила. Привет! Привет! Привет, аз съм Касеничка. Вие потете, кога сте, кажете, и защо той на цветята жужите? Тази малка госпожица няма ли срам? Срете си! Пита. Мама си чувала за мен да напита. Как да си варил медец? Чети листа на мес. Какво си вез? Комета беше красива. Ще златна рокна да се тъжно запяла. Скучно е.
още над реката. Видяла една боболечка богата, която си брояла краката. Към нея приближила, с усмивка мила и поздравила. Привет! Привет! Аз съм Гасеничко. Вие повтете, кои сте, кажете. И защо са ви толкова много краката? И на моите обуви да вържеш 100 красиви джуф. Но аз съм малка Гасеничка и не мога всички тези неща. Жалко, жалко. Ще продължа пътя си към дома. А Гасеничката продължила да върви, дето слънцето се скрило и на небето месечко се появил. Аз съм месечко, на слънцето съм брат. Изгрея на небето, всички вече спят. От храста дългоско, бъбривите врануски. Отпусна децата и калинките в тревата. Еца брамбаран, да вдига толкова сварява. И си някъде тъдява. Златните челички, работните ръчички. Но да отпочив. Почи направа и краката. Стата богата. Тишина. Светлочице една. И пак Гасеничката приближила със своята усмивка мила и учтиво поздравила. Добър ден!
Добър вечер, аз съм Заселничка, а вие протете, коя сте, кажете? Аз съм Светлка, нещо, много светя там, тук. Скина малко ръкори села, аз съм венечестина глава. На душица в гъстия мрак, смело летя на зигзаг, зигзаг, заг. Искаш ли с мен да си играеш? Само ако се научиш да сияеш. А ще ми покажеш ли как се сяе? О, това е голяма изула. Нужен. И е нужен талант, то се знае. Тогава Гаселичката се сви в мрака и заплака. Беше невзрачна наглед, не умееше да играе балет. Отрок не разбираше, мед даже не събираше. Не можеше На стол. дувки да връзват красиви дувки. Да свети. Като светулката в нивите лете. И защо ли се родила само с една усмивка мила? Не да може хубавите да стана, а то и нищо и никакво да билана. Кой ще служи с такава буба безполезна? О, ще ми се от света да изчезна. И плакала, сред тежки въздишки, а от сълзичките й ставали нишки, които я увили като удял в едно пашкурче топло и бяло. Накрая от плак и демощяла, Гаселничката заспала. Видял пашкулчето и спрял. Изпящата Гаселничка чула странен звук, някой чукал на пашкулчето. Чук, чук, чук. Ама че Чук, чук, чук. Ама че се наива пепелута и гръм даже не може да й се буди. Я да изпя една песенчича за тази спяща хубавича. Чук,
срещнеш на някоя крива пътечка. Нищо и никаква наглед болечка. Не я подминавай, не я надържавай, че може би тя в сърцето си крие една петерудена светна магия. Мама пела е ова, е ова, и обе. Мама въняла, мияла, мне и тебе. Браво, Настасия! Мама, двете стрички, колко си приличат те, тази дума всички, трепетно изличат. Първа дума мама, топла нежна град, като нея няма думичка по-сладка. Никола или листа? Мамо. Аз да те наричам, и ти си познаеш колко много те обичам. Искам с своите ръчички, ръчките да свия и сърдето ми толкова нежно тебе да отвия. Искам, мамо, да те радвам, цял ден да ти пея, като слънчица злънки топли да те грея. Искам да си бъбря с теб, приказки да слушам, твоите прегръдки топли, вечер да се сгушвам. Изокрени грим се сеща, слагам даже и червило. Виждам в огледалото голямо, че изглеждам като дама. Айде, ще да става да виждам една крачка и не да може да се
После
го ти напред и завърти се ти напред. Тогава буги, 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 ще танцуваме с теб, да започне нашата игра. Окей! Буги, буги, окей! Буги, окей! Буги, окей! Буги, буги, окей! Да завърши нашата игра. Окей! Поклонете се всички. Чакайте. Това беше нашето представление. За вас надяваме се, че сме ви зарадвали тази вечер и сме ви създали едно весело пролетно настроение. Благодарим ви за присъствието и поздрави и аплодисменти за нашите великолепни артисти. Видях я там на светофара. Поисках цвете да й дам, но тя ми каза пара. Точно в този миг разбрах, подарък трябва да намеря. За нейните коси избрах, Кой те пара? От Астера.